Добър ден, уважаеми! Здрасти, брат! Реших да кача тук в канала си мое интервю от телевизия Скат само преди около 2 седмици. Независимо от уникалното качество на картината, мисля, че може да ме видите как звуча без опорни точки, без сценарии, в непринуден разговор и да чуете нещата, които наистина мисля. Тук е момента да си призная, че винаги изписвам сценарии за всеки епизод, който заснема тук за канала Чефо, но ето в този разговор ще видите как звуча, когато не съм си изписал нещата предварително. Разлика в казаното почти няма. Моето видеосъдържание достига до вас абсолютно безплатно и абсолютно безплатно това винаги ще остане така, но ще бъда истински щастлив, ако ме купят Netflix или Disney Plus, примерно. Ако станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце, като по този начин подпомогнете искреното влогърство на България, това пък ще гарантира още по-бързия растеж на канала ми и по-скорошното освобождаване на българския YouTube от простотията без класа. Както и ако решите да рекламирате свой продукт или услуга в канала Чефо или на Instagram страницата ми stefan.popov.chefo. За последното изисквам само яки хора да ме контактват, защото така ако може да си напаснем истински. Колкото сте по-пичове, толкова по-яка оферта ще ви пусна. Гарантирам. За колаборации можете да пишете на моята Instagram страница stefan.popov.chefo, както и на моята почта в Gmail. Ето, издавам ви моята почта в Gmail, а не в ABB. chefo.roma@gmail.com. Ами ей затова бях в ABB. Защото сега тук, какво е това Рома? Чефо, ти ром ли си? Просто когато гледах футбол преди 10 години, бях фен на футболния отбор Рома. И това така си остана. И от тогава съм си сменил имейла. От тук насетне може да ми пишете на chefo.roma@gmail.com. Абе, странно звучи, ама ще свикна. А сега, братя и сестри, приятно гледане! Нека да влезе нейно величество, телевизия Скат! Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването директно за младите по телевизия Скат. Аз съм Росен Цветков и днес за поредна събота ще ви срещна с интересен млад човек. Гостин е Стефан Попов. Сигурно се чудите кой е той, но всъщност той е доста известен. Един от най-известните влогъри в България с прякора Чефо. Много мило откри, просто сигурно се чудите кой е той. Ами, да, защото си по-известен като Чефо. Примерно. Нали, може да популяризираме и името, нали? Здравей, много ми е много приятно ми е да си тук. Много ми е драго за поканата, благодаря ти много. За нас е особена така привилегия, защото напоследък каниме доста влогъри така. Остава ни, разбира се, Мъци и Киро Брейка, може би, да се готвят. Като ги изредихте всичките, решихте и до мен да опрете, ми се струва. Не, всъщност ти беше доста от давна така плануван. Какво ще ни кажеш за тази интересна професия на влогърите, защото знаем, че тя носи и доза така... Инфлуенсърството е роля в обществото, в съвременното общество, защото ти влияеш буквално на стотици хиляди млади хора и им така влияеш под една или под друга форма. Това е доста така, не знам, натоварващо ли е... Как го изпитваш ти? Казвам ти го най-искрено, абсолютно нова информация е това, което ще ти споделя. С нощи вечерта бях на нощен клуб, ако така пред драгия зрител съм леко така с подпухнали очички, извинявайте. Но истината е, че през цялото време се чувствах отговорен. В нощния клуб доста хора, нали, ме припознават, поздравяват ме. Аз виждам, че си мислил цяла нощ за предаването, нали? Не си... Но истината е, че няма как ти да се свиниш, няма как да се държиш, ако щеш, непристойно, когато все пак наистина има хора, които ти стискат ръката и ти казват, човече, благодаря ти за това, което правиш. Така че искат се жертви това да, искаш да се показваш. Искаш да кажеш, че за да се напиеш, трябва да смениш държавата, така ли? Ами за да се напия зверски и да ме е срам от това, да. Поне в моя случай. Някои хора не го правят, някои хора дори от публичното пространство предпочитат да пият и след това и да карат, и след това се гордеят с това, но аз някак си имам по-различен поглед върху нещата. Добре, това е интересно, защото много от така известните или известни с това, че са известни хора в България, не робуват на такива неща и ги виждаме в особени пози, в които младите хора искат по някакъв начин да им подражават и те са така огледалото, може би, на светския шоу-бизнес в България, ако има такова нещо изобщо. Много просто, затова сме на този хал. Какво друго мога да допълня? Добре, интересно е, че
Защо хората, защо младите хора искат да подражават и всъщност те приемат повече теб като учител, отколкото може би изобщо учителите им в училище. И много сутринта гледах едно твое видео, в което една учителка е всъщност поделила нещо от подигото сте. Да, чели, да, нещо, да, то е нещо страшно. Там. Да, нещо такова, но тя го е на факта, че го е пуснала като образователно в часа, говори много, защото така, подрастващите, младите хора, те намират доста по-близък в общуването и ти вярват. Прав си, човече, това се случва с безпрецедентна и така доболка, ако мога така да се изразя, искреност. Не мога да твърдя, че се е случило дори веднъж да съм опитал да подведа по някакъв начин аудиторията си. Това за мен те го оценяват. А и в целия 21 век на фалша, бързото забогатяване, нали, ценностите, които са много далеч от това ти да си искрен. Ти колкото си по-нисък, колкото си по-угоден на другите, колкото си по-без мнение, конформист, всичко това някакси ще бута нагоре. Аз обаче предпочитам да го направя по дългия път и със сигурност ще ми отнеме малко повече време от това да козирувам на някакви хора, но така ще запазя себе си и искам така да са и хората, които ме гледат. Наистина го искам и наистина го мисля, защото по този начин според мен ще живеем на по-добро място. Добре, как стигна до това? Защото това е един път да стигнеш, да развиеш мисленето си до такава степен, нали, със сигурност в зародиша се стои и семейната среда и всичко останало, но е доста трудно един млад човек да си каже, аз искам да съм различен. Много е по-лесно да копираме, много е по-лесно така да се снижим, както се казва, да се съобразяваме с момента, с ситуацията, да не коментираме така, за да може повече реклами да имаме или нещо друго, или някаква друга облага. Доста трудно е, нали, човек да се да гледа от високо на тези неща, да каже, ето, аз искам да дам нещо, защото искам нещо да оставя след себе си. Нали, всички се раждаме нули, но искаме да, някой поне, искаме да починем като единици, да сме оставили нещо след себе си, както всички тези хора са оставили нещо зад гърба си, които са ни дали толкова много. Искаме по някакъв начин да променяме, но виждаме, че масата от хора не искат да променят, не искат да са различни, може би, така да го кажем. Абсолютно си прав, цикълът е много порочен. Аз откривам и доста тъжна закономерност в предпочитанията на жените в България включително. И не го казвам, защото съм ерген и се чувствам най-самотния човек на земята. Трябва да търсим нещо. Търсим, усилено. Факт е, че е много по-лесно ти да си като другите. Така е. Тръгна ти казвам това обаче за жените, което съм забелязал, че ако те малко си променят вкуса в България и започнат да харесват някакви по-нормални момчета, и го казвам абсолютно най-отговорно, защото го мисля, самите мъже цялостно ще се променят. Защото когато топ жените, ако искате така да се изразя, в държавата, си харесват... Имиджмейкърите им си харесват хора от криминалния контингент, хора, които не могат и вържат две думи в публичното пространство и си личи просто невежеста. И все по-рядко излиза с научни сътрудници от БАН, примерно. Или хора, които ходят на олимпиади по математика. Абсолютно това не е така. Не са ли ни от най-търсените тези хора? Ови не. И ако тези жени си променят малко предпочитанията, аз съм убеден, че всички мъже ще спрат да подражават на лошите герои в държавата и по този начин, тъй като няма какво да се лъжим, мъжете управляват по принцип и в България така, конкретно. Така е наяве всъщност. Така е наяве. Да. Но те са такива заради жените, ако мога така да се Нека изкажа. Да поговорим малко за пазарната икономика, нали, като влезе в този, нали, разговор. Имаме търсене и предлагане. Всъщност не е ли същото, което каза за жените, вярно и за мъжете? Защото жените харесват точно определен стереотип, мъжете искат да изглеждат така. Жените харесват точно определен мъже. Веднага ти казвам. И започва, нали, едно надпреварване, нали, да изглеждам като мутра, да изглеждам като лихвар, а жените да изглеждат точно по определен начин. Не ли такова, нали, като... Кипи, как си представяш лихвар? Човече, истината е, че това е реалността в България. Ние се степсваме в един такъв малък жълтопаветен балон, ако мога така да се изразя, и почти не сме наясно с това, което се случва наистина в държавата. Нали, в тези прослойки. Жената избира мъжа, нали така?
така се води и така е. Всъщност, да, тя решава, нали, дали, защото в повечето случаи там видя в видеото какво се случва, когато си направихте женски профил в една социална мрежа. Да. А, знаеш колко съобщения се получават. Ние само си мислим, че избираме, разбираш ли? Нищо не избираме, нищо, абсолютно. Това е, жената ще реши кой. И когато в нея е този избор, тя поставя оценка на себе си по този начин, когато избира някой мъж. И когато тя харесва тези хора, които ми се навират и на мен самия от вестници, от медии, от реалити формати, какво да стане? Какво да бъде другото? Посланието тук как трябва да е? Избирайте повече математици, мили дами. Повече Нобелови. Избирайте повече четящи. Аре, така ще го кажем. Четящи и мислещи хора. Мислещи, точно така. И не конформисти включително. Защото ти пак може да си носиш немски марки с три черти по тялото. Може да си носиш естествено и чантички и да причаш едва ли не на някой квартален дилър, а всъщност да не си, да си с нула номер глава. А в същото време тук много да ти сече. Аз познавам много такива, даже включително мога да нарека свои приятели и по никакъв начин не мога да ги сложа в другия кюб. Тоест познаваш хора извън балона, така ли? О, разбира се, аз много се старая да бъда извън балона, защото трябва ти реалити чек. Доста, абсолютно, защото някой път си направиме една такава среда, в която си мислиме, че, нали, особено си правиме среда от хора, нали, които са близки по мислене до нас и, нали, така се развиваме, но всъщност събитията се случват някъде другаде, нещо друго абсолютно. И ако не поддържаме тази обратна връзка, ние се ставаме наистина в един собствен свят и почваме да... Политиците много често го правят. Политиците в Европа, много голяма част от тях, кметове на огромни европейски столици отиват на работа с колело, с градски транспорт. С метро. Тук човек, виждаш какво става. Това е абсолютно всичко е свързано. В смисъл с предния разговор доли. Свързано е, защото оприличаваме си дадения човек на съответен тип. Какъв иска да изглежда? Имаме някакъв идеален образ за жена, идеален образ за мъж, псевдо идеален, нали, който искат младите хора да постигнат. Това предаване го започнах точно заради това, да сменяме концепцията, ако можем, с такива гости като теб, които са мислещи, разумни, интересни, влияят на младите хора, ако може по някакъв начин да ги активираме и да ги направим проактивни. Можем. Да се занимават с нещо, което... Да, аз съм абсолютно оптимистичен, че никога не знаеш на кого повлияваш по някакъв начин. Така че може да те гледат деца, вика, 1000 души, ама на един лекичко да му штракне, то един след 30 години може да е начало на държавата и да промени всичко. Образно казано. Да, дано. Добре, да разкажем. Ние малко тръгнахме така разговор. Да. Разкажем малко за твоя път до тук, защото не се е случвало и така чефо да застане пред камера и да каже, абе, аз съм тук супер готин пич, имам 100 000 последователи. Това е път. Това е път и то сериозни усилия, сериозни надграждания, които са се случили. Кое те формира като човек реално? Твърде многото откази. И твърде многото чуване на думата не. Думата не. През цялата ми театрална мини кариера, която в момента е зад гърба, един ден може отново да се възроди, аз не съм получавал шансовете, които съм искал, ролите, които съм чувствал, че съм достоен за тях. И когато след поредния отказ, след включително участието ми в Столичен театър, ми казаха, нали, моето момче, почини си малко, така малко на страна да те оставим. И вътрешно си казах, о, така ли, на страна ли? И почнах да си правя нещата сам. И от тогава всичко в живота ми потръгна в посоката, в която винаги съм искал. Добре, според теб какво разковничето наистина се борят с младите хора с отказите, защото знаем, че един млад човек, който току-що се формира, баща му, майка му, тези около 40-50 човека, които ние знаем по имена, които са тесния ни кръг, когато ни казват, ти ще се занимаваш с театър, нали? Ти е загуба, или къде ще се занимаваш с политика, или къде си тръгнал, нали? Сблъскаме се веднага с една стена. Ключовата дума е търпение. Хората, и особено моето поколение, са свикнали всичко на момента да печелят, да консумират. Ние сме абсолютно консуматорско общество. Напълно си наясно. А истинските хубави неща, да, стават след години, бих казал, работа. Труд, в определена посока. Да, в смисъл, аз не казвам нещо ново и не откривам Америка с тези думи, но е хубаво да ги натъртя, защото вярвам, че
хора, които ми имат доверие за тези неща, така ще им се отразят положително. А моят случай е такъв, че в крайна сметка татко ми е лекар, майка ми е, така работи в оптика. По никакъв начин не мога да се свържа с театралната гилдия, нали, в този момент, когато съм кандидатствал в надпис. Но колелото се завърта и смея да твърдя, че когато успееш сам, наистина нещата са много сладки, защото аз знам, че в момента съм дори в това студио благодарение на единствено на моят труд. Никой не е звъннал, не е казал, е тук има едно момче от Варна. Тоест, семейство Попови не е както почват съдби на Кръстопът, то е с възможности. Имаше нещо такова. О, много е велико, да. София. Квартал Люлин. Заможният бизнесмен, еди кой си. Да. Много е смешно. Син на еди кой си. То за тази работа ти трябва и сърце. Отново ще дам един пример с така, това да винаги да избираш, не знаеш, два пътя. Правилния път и лесния път. Към лесния път, дори мои близки приятели тръгват, работят в фирми, където, нали, работиш сейлс, аз също съм го правил. Ако тръгна да правя в момента, примерно, сейлс, мога да правя супер много пари. Аз съм убеден в това. Просто 1000% убеден. Аз съм го и работил извън България това. Но това е моментната инвестиция в благосъстоянието ми в момента. Докато нещо дългосрочно, което искам да създам и оставя след себе си, то не е свързано с така мигновен финансов успех. Вървиме към края на нашето предаване. Някакви така заключителни думи. Мотивиращи слова. Аз достатъчно така проповядвам моите идеи в YouTube канала си. Хубаво е просто всичко да се прави с едно на ум. За другите гледах една много интересна поредица по Netflix и там се каза една много яка реплика за един отбор по американски футбол, който е успял да се мотивира благодарение само на една дума, на едно изречение, т.е. което гласи аз съм, защото ти си. Т.е. само когато другия срещу теб расте, можеш и ти да растеш. И когато това се получи цялостна идеология на хората, които живеят в една общност, много по-различни са нещата. Т.е. не да се радваш на нечия неуспех, на вуте да му е зле и така нататък. Чували сме за такива. А напротив. Даже когато аз гледам, да кажем, успех на, примерно, мой колега, ютубър, човек, който, примерно, прави някакъв интересен клип и постига много гледания, трябва човек да се изключи от своето его. Да види това, което е постигнал другия и да си каже, браво, човече, благодаря ти, тук си го направил добре, аз ще взема това, така ще стана по-добър, след това другия ще види нещо хубаво от теб, той ще крадне и така всичко нагоре. Всички растем заедно. Това беше интервюто ми в телевизия Скат. Приятели, ако научихте нещо интересно или пък полезно, можете да цъкнете един subscribe на канала Чефо, както и, разбира се, една камбанка. Камбанката ще ви извести моментално, когато кача нов клип и така ще бъдете първите, които ще видите и бъдещите ми интервюта, вече заснети за BBC и Agro TV. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.